Първо с това, което искам да започна, е, че действително общинския съвет както и общинска администрация имаше воля, действително се постигне някакво решение на този въпрос, който въпрос не е маловажен за община Септември. Но едно нещо, което обягва, освен това, което каза господин Стоилов в становището на комисията, е, че никъде не са разписани правилата по какъв начин и откъде ще се осигурят средства за погасяване на тези задължения към фирма Пътстрой. Общинският съвет по закон е разпоредител с бюджетни средства и аз разчитах най-вече на вас, че тази комисия именно с едно подобно решение трябваше да излезе като втори момент. Тук не искам да говорим в момента да обсъждаме по отношение срока на договора и по отношение сумата. Отново ще ви зачета след малко решението и всъщност становището на адвокатската кантора, която сме упълномощили по този казус и на която адвокатска кантора се плаща, за да ни съветва правилно, не утре ние да носим някаква отговорност за това, че някой преди това е направил и допуснал някаква грешка. И не трябва да разсъждаваме, че след нас трябва да дойде потоп. Значи трябва да вземем единственото правилно решение, което първо да е възможно, както за общината, така и за фирмата, и след това да изпълним. И да не се впускам в много подробности, да ви зачита направо становището на адвокатската кантора по повод становището на комисията и по отношение с спогодбата, която е подготвена. Адвокатска къща Сало Висие. Уважаеми господин Почев, след като се запознахме подробно с становището на Временната комисия от общински съветници и представители на общинска администрация, както и с предложените два варианта за спогодба с Пътстрой ООД град Пазарджик за уреждане на финансовите отношения във връзка с договор номер 555 от 8.8.2007, изразяваме следното становище. Поделяме становището, че всеки спор е най-добре да бъде приключен с извънсъдебно споразумение в дух на взаимни отстъпки и разбирателство. В този смисъл подкрепяме усилията за постигане на извънсъдебно уреждане на претенциите на Пътстрой ООД срещу община Септември във връзка с изпълнението на договор 555 от 8.8.2007, предмет на разглеждане по търговско дело 65/2011, подписано от Окръжен съд Пазарджик. Бихме искали обаче да фокусираме вниманието на общинските съветници и на администрацията върху следните важни въпроси. Настоящият спор е възникнал във връзка с изпълнението на въпросния договор, подписан от бившия кмет на община Септември господин Томи Стойчев. Проблемите, които се налага да бъдат решавани от сегашното ръководство на общината, са по причина, че изпълнението на договора не е било предварително финансово обезпечено. Нито общинският съвет, нито кмета на общината са имали яснота откъде ще бъде осигурено финансирането на проекта. Такова не е осигурено нито преди изключване на договора и възлагане на обществената поръчка, нито по време на реализацията на проекта. Напротив, поради допуснати нередности, Държавен фонд земеделие е наложил финансова корекция и не е изплатил в пълен размер договорената частична финансова помощ. Подписването на спогодба означава най-малко две неща. Първо, общината има воля да изпълни поетите с спогодбата ангажименти. Второ, общината разполага с ясен план за финансовите постъпления и работила програма за изпълнение на поетите ангажименти, визирани в двата варианта на предлаганата спогодба. За да поемат общинския съвет и кмета на общината ангажимент за подписване на спогодба с конкретни задължения за плащане на определени суми и в съответните срокове, би следвало преди това да се провери дали разписаните в спогодбата задължения за общината отговарят на стратегията за развитие и бюджетната прогноза за следващите години, член 11 от Закона за общинските бюджети. Не следва да се допуска общината да поема задължения и кмета да подписва договори без да е ясно какви ще бъдат финансовите постъпления и дали обещаните плащания ще залегнат в бюджета на общината. Необходимо общинския съвет да вземе изрично решение по отношение на тези разходи след внимателен анализ и преценка на реалните финансови възможности на общината. Само и единствено при ясни източници на финансиране могат да се поемат конкретни финансови ангажименти. В противен случай ще се повторят грешки от предишното управление да се поемат ангажименти за финансови разходи без визия за източниците на финансирането им. Предвид висящия към момента правен спор, не считаме за целесообразно да коментираме отделните клаузи от предлаганата спогодба, но следва да отбележим, че същите не гарантират правата и не защитават в пълна степен интересите на община Септември. Не на последно място следва да се вземе предвид и следното. Към настоящия момент дружеството Пътстрой ООД град Пазарджик не е предявявало срещу община Септември по съдебен ред претенции за вреди, произтичащи от наложена санкция от НАП
поради анулирани фактури. Точка 1 от таблицата становището на Временната комисия и вреди от банкова гаранция за покриване на заем, предоставена община Септември от централния бюджет. Точка 4 от таблицата. Размерът на предявените по съдебен ред искове към настоящия момент е както следва. Главница 628 227,73 и лихва за забава 194 922 лева 97. Посочените в становището суми, а именно главница 2 милиона 246 139,15 и лихва 1 милион 762 635,90 не са предявени надлежно към настоящия момент. Ищецът път ООД поиска увеличаване на размера на исковете до 2 милиона 246 139,15 главница и 695 015 лихва, но до момента съдът не е допуснал исканото увеличение. Една от причините за това е обстоятелството, че ищецът път ООД не е заплатил дължимото за исканото увеличение държавна такса. По делото към момента липсват доказателства за направени от път ООД деловодни разноски в размер на 241 56,12. По делото има данни за заплатена единствено държавна такса в размер на 32 926 лева при постигане на спогодба съгласно разпоредбата член 78.9 от ГПК, Гражданско-процесуалния кодекс, половината от внесена държавна такса се връща на ищеца, а разноските по производството и по спогодбата остават върху страните, както са ги направили, ако не отговорят друго. В обобщение предлагаме към изготвяне на конкретно предложение за спогодба с поемане на ангажименти за разсрочено плащане да се пристъпи след преценка на финансови възможности на община Септември и изготвяне на обоснован доклад с предложение за възможните варианти за разсрочване на задълженията. Продължение адвокат Ирен Савов. Реално, ако си говорим, всички знаем това е обстановка в община Септември и дали всъщност имаме възможността да плащаме тези пари, както са по спогодбата, стирам 90 000 на месец. Това реално няма как да стане. Ако заместиме път с целевите средства, които възстановиха на училищата, трябва да ви кажа, че около за година и половина успяхме да възстановим около 780 до 800 хиляди лева. При положение, че в същото време връщахме и други задължения към други фирми. Имайте предвид, че с тези два проекта бюджета на общината натежа с още 1 милион. Имаме задължения към доставчици непрекъснато, поддържаща фирма за осветление, почистващата фирма. Разчитаме единствено на изравнителни субсидии, които идват 2 пъти в годината и на тях ще разчитаме и за напред и за погасяване на тези задължения на фирма Бъстрой. Ако питате реално каква е сумата, която според мен може общината да се ангажира и пак при добра воля и малко на късмет, мисля, че около 400 000 на година. При положение, че нямаме някакви допълнителни разходи и така нататък, знаете, че все пак общината трябва да поддържи чистотата, трябва да поддържи и ежедневните си нужди, които поемат за гражданите. Така че едно такова споразумение в този вариант, с такъв малък срок от 3 години, просто ако си говорим реално, няма как да бъде изпълнено. Ние ще трябва да преговаряме за срока, който трябва да бъде максимално увеличен, пак с преговори с фирмата, но така както е направена спогодбата, просто никой кмет, включително и аз самия, няма да подпише. Защото тя директно не е обричана на гибел. Не само мен, но и общинския съвет, защото той в крайна сметка трябва да гласува тази спогодба. И аз мисля, че след като е излезло становището на комисията, трябваше преди това да имаме малко време да обсъдим още веднъж, преди да дебатираме нещата сега за сесията. Господин председател, господин Пете, господин Безов, специално към тебе се обръщам, защото на предните двете срещи ние тук общината някои от моите колеги са приемани, не всеки път се считава, както казва господин Митов, Марева го няма, не се подготвяме за сесията. Той е повече подготвяме за това е отсъствано. Вие самите бяхте съгласни и вашата кантора адвокатска беше казала, че беше по-добре да се разбере с тези хора. Аз много подскочих, че не трябва да се работи, да се съди нещо по въпроса, но вие се не искате. Сега изведнъж тази адвокатска кантора приема ангажимента, че тя е най-правилното решение. Какво е било според тя?
Това нещо, което ние го предлагаме, това, което обсъдихме, ще го гласувам. Ако се гласува, вие сте човек, който трябва да решите и ако проявим някаква точка, трябва да промете до петък. Иначе хората тук предлагат спори нещо, което е повлияно с писмо, с номер, с изречение и не съдът, за да защита само за колко ни съдат. Тогава тук пише 4 милиона 265 хиляди лева. 4 милиона 265 и 220. Ще ни съдат общината. А поне сега, те си ги вземат от една година и две и всеки месец, колко поискава общината, те ще ги прибират. Ние тук аз се чудвам, но вие самите казвате, че вашата адвокат, към този адвокат е казал, че трябва да се разберем пред съдето, казва го господин Младов. Сега защото ние сме взели решение, разбрали се, гласуваме вода, вие решавате подписвате го, продължавате го, подписите, няма никакъв проблем. Вие казвате, няма да подпишете, това е ваша работа. Благодаря. Благодаря, господин Жалов. Заповядайте, господин. Уважаеми господин председател, колеги и гости. Значи аз искам да задам един въпрос към господин кмета. Уважаемата кантора Савови, би ли изчислила колко ще ни струва, колко ще пари ще ни вземе за това дело? Защото аз мога да ви кажа. По закон е 650 лева до 10 000 лева и 2% от остатъчната сума. Сметнете ги вие. Това е минимум. Това прави минимум 80 000 лева на явяване. А ако се жали то на 3 инстанции, 240. Ще го загубим делото. Не знам точно сумата, каква ще го загубим. И като платим и на пътстрой, господин кмет, още половин милион искате да натоварите бюджета, така? И като поискат, ние сме се договорили да пътстрой да няма претенции за последващи лихви. За 3 години лихвите са близо 700 хиляди. И от тях няма претенции. А вие искате, те ще ги спечелят тези лихви, плюс още 500 хиляди лева. И какво отиваме на 5 милиона? Какво правим? Какво правим? Сговорете ли вие, господин кмет? Само секунда, господин Джамов. Да коментираме, ако искате и този иск за 200 хиляди, можеше и да го няма, ако някой си беше свършил работата. Защото има едно писмо от един от заместник кметовете до част от председателите на комисиите и до председателя бившия на Общинския съвет, където той казва, че трябва да се вземат спешни мерки. И ако се бяха взели преди една година, нямаше да има заведено дело. И можеше да се постигне много по-добро споразумение. Но някой не си е свършил работа. Господин Мезов ги е предупредил, а някой не си е свършил работа. Ето това ми отговорете и това ще говоря. Господин Кузов беше съветник мандат, и това си свърши работа. Вие, айде да си говорим почтено. Вие 2 години какво правихте? Отказвайте, защото те имаме това задължение. Вие това направите. А вие какво направите? Вие самото начало да говорите, че ще има такъв проблем с пътстрой. И аз не казвам и не давам отговорност, че трябва да постигне споразумение, за да избегнем финансови, деловодни, съдебни и така нататък разноски. Но айде отговорете ми, вие 3 годишен срок, може ли да погасите това задължение от 3 милиона и 300 хиляди? Да. Как? С земите по член 19, 40 хиляди декара. Да, това е бъдещо на сигурно събитие. Как да не сигурно правите една програма за споразумението? Нещото, което е ценно и ще го вкарали като клауза, е добре, че може да се погасява към фирмата и с продажата на тия земи. Това е хубаво, но може ли това да е реалистично? Ние откъде да знаем колко земи ще продадем и на каква стойност? Може да ги дадем господин кмета. Добре, а найма какво ни носи? В момента 5000 декара се ползват, сметнете ги найемната цена и ще видите за какво. Добре, вие ще ги пуснали земите, но оттам ли смятате, че единственият вариант, откъдето трябва да отиде? Значи аз ви казах реално, как вижда нещата. Икономи бюджета, господин Божев. Хубаво, ние започваме с икономии, ще има икономии, да. Да. Но тези икономии, кое е по-напред? Към което почистваща фирма, към осветлението, към хранителните. Да. Нужно участие. Точно това се прави. Трудно е да се прави. 20 хиляди. Ама това ще материалите да е председател. Може ли си да се изслушва? Вие си четете материал. Аз се ги чета. Ще си ги чета. 90 хиляди на месец, вие ми обяснете как общината ще ги формира и как ще ги плаща на фирмата. Добре, ако не усъдят, как ще ги плаща? Значи не говорим за присъща, ние говорим, че оттук натам трябва отново да предполагаме с фирмата. Значи споразумението предполага две страни.
Едната е фирмата и другата общинска администрация. В момента има една страна, общинския съвет и фирмата. Нали вие трябва да искате? В момента има общинския съвет предлага. Ще му предлагате? Така ли че откъде ще бъдат постъпленията, откъде се формират ние отгоре? Откъде се формират? Това възможност предишния кой сте да ги оправим сега. Както виждате, от 2010 не е плащал. Има преведени суми по проекти и край, това е спел. И си видите, че той нямаше да плаща. Колеги, най-напред ще ви помоля да запазваме добрия тон на разговора и след това искам да попитам господин Божев, преди ние да сформираме тази комисия, тя се формира съвсем, не мога да намеря точната дума, съвсем ненадейно и непредвидено на база на писмо, което постъпи с председателя на Общинския съвет. Вие имахте година и половина на разположение да договорите отношенията по една такава спогодба с фирмата и да не предложите на вниманието на Общинския съвет, като в същото време тя е съобразена с всички тези неща, които вие казвате, в случая с бюджета. Да ви предложите една рамка на бюджета, в който вие се вместим. И тогава вие може да се договорим тези дебати. Вие сега ми казвате, че от едната страна стои Общинския съвет, от другата страна стои фирмата и общината я няма никъде. Общината, Общинския съвет не е от тази община. И следващия момент тази комисия не беше ли съвместна между общински съветници и хората от общината? Защо в тази комисия не включихте господин Мезов, ако искате вие, вашия юрист, а предложихте в тази комисия да участват 3 души, които изобщо не са били запознати с материята и с хронологията на така наречения казус Пътстройка. И аз сега искам да ви попитам, ако в този момент ние, понеже факт е, че ние не можем да договорим други отношения, това е станало в рамките на един месец, сме се виждали поне 10 пъти и това е каквото сме успяли да се доберем. От тук нататък ни предстои съд. Този съд, като утре ние изгубим делото и запорират всички сметки на общината, тогава как ще се оправи общината, господин Бошев? Може да ни отговорите тогава, ние как ще оправим общината, като тогава вече няма да има споразумение. Тогава всяка една стотинка, която влиза в тази община, ще се преведе по сметката на Пътстройка. Това не води до фалит на общината, но са местни усилия между Общинския съвет и Общинска администрация за следващия бюджет. Ние можем така да формираме бюджета, че да излезем така задавата ситуация. Макар че няма да излезем общината, защото ще оставим за следващия Общински съвет след 2 години задължения по този казус. Но ние сме длъжни да направим всичко възможно. Плюс това сме договорили едни параметри, не по-малко от 50 000 лева. Така че не е нужно, не сме длъжни всеки месец да преведем по 90. На изравнителното субсидии ще се съобразим тези параметри и ще доизплатим останалата част. Аз ви призовавам още да може да помислите реално и да съставите за предложението на Общински съвет, за да може да не завираме от това. Благодаря. Точно, господин Барков, говорим за реални неща. Не искам да заблуждаваме никой тук, нито Общинския съвет, нито администрация, нито пък фирмата. Затова говорим за реални неща. Дайте да стъпим на такава сума, която реално може да я плати. Ама 2 месеца ние водим преговори, господин Мейер. Ако беше дошъл в комисията господин Мезов, може ли да коментираме другите години, хора, които са Нека не коментираме цифрите. И коментираме реално къде ще бъдат постъпленията. Дали ще са 3 милиона и 100, 3 милиона и 300. Обаче кажете ми за 3 години, като аз дадох сравнение. За година и половина възстановихме по 780 за година и половина на училищата. Всеки изравнителна субсидия сме по 200 000. Затова ви казвам, че реално ако трябва да се ангажираме. Реално. Пак ви казвам, при една добра воля и късмет 400 000 на година. Ама ние искаме да се ангажираме с 200, но фирмата не е съгласна. Отделно от това вече, това, което каза господин Путин, това ми долу подаден, добре дошло, там това е клауза, плаща. Миналата година бяхме освободен ресурс от... Значи тук говорим, ако правим от тук на там пак споразумение с фирмата,
Говорим за удължаване на срока и за реални цени, които може да плащат. Защото в противен случай споразумението, като го подпишем, там има една клауза нотариално да бъде подписано, това означава, че всеки момент фирмата може да ми блокира пак сметки. Още първия месец. Това е много просто да вие говорим по малко, че вие сте съгласни, фирмата е съгласна да направи споразумение. Те самите го виждат какво е състоянието на общината и вие го виждате. Те да станем просто действително, това е в момента становище, това е малката, че не може да се изпълнява, да се изпълнява. Той си изследва, защото няма време за това да направи да се значи по-рано две години, миналата сесия бяхме съгласни и платина предварително, ние викаме дела. Господин Мезо казва, не е хубаво да отиваме да намали моба. да говорим реално, че ще много успея в участване, което и ако имаме дела, които доведат стиме за купване, трябва да плащаме. И за това спомним на тази комисия да плащаме. Така ли беше, господин Мезо? Аз подобно вече мисля да го чита и си извинявам, ако съм сгрешил, ако съм обиден някой, няма никакъв проблем. Но аз не думирам, кой берега ни съдът, много важно, какво ще направя. Докато ни съдът, общината не могат да им дадат много проекти. Има сам съдът и проекти, излизат, ние не можем да участваме, защото те дойдеш на съд. Съдът ни вече и ние нямаме как да участваме. това е нещо, което да се вземе решение. Ние вземаме решение, ние После е невъзможно на месец да се изпълнява, аз ви казвам. Сега на което почиста фирма, примерно нищо не плаща. Тук преди една седмица сме дали 3-4 хиляди лева. Какво е това? Единствено преди да отиват за доставки на кредитори, шестути и така нататък, да поддържаме това. Осветление. Няма приходи. Ако дойде, добре дошло. Договората нещата не са сигурни в момента. Те добре дошли. Кои са сигурни? Господин Чапов, Министър на финанси ще даде 1 милион да се разплатиме с 6 км и 5 на 1. господин Бошев, моля ви да забавим до дух. Господин Бошев, искам да питам аз няколко неща. Значи, винаги се говори за избори и така нататък. Да, изборите минаха, хората ви областиха, вие да управлявате и ръководите тази община. Бюджета в тази община, в Общинския съвет, се формира и се внася от кмета на община. Писмото, което получих и което пристигнах при председател на Общинския съвет, за тази ситуация, която ние сме изправени, за мен безделието на общинска администрация качи още определен процент лихви върху сумата, която в момента дебатираме. В следващия момент аз искам ясно и категорично да станете и да кажете какви бяха преговорите с Пътстрой между вас и тях. Защо това нещо не се заложи в Общинския съвет? Защо не се подаде сигнал? Защо не се каза, че този бюджет 2012 година трябва да бъдат заложени пари да се актуализират? Много пъти господин Спилов е казал, че задължения трябва да бъдат вкарани в капиталното строителство. Стари задължения, които не са платени. Тоест, на този етап абсолютно нищо не е предвидено и не е подаден този сигнал от Общинска администрация към Общинския съвет. И вие казвате сега, откъде ще вземем тези пари? Да, това е работа на Общинска администрация, тя ще предложи съвместно с Общинския съвет, ще прегледат, каквото трябва да се направят един правилен разчет, за да се включат в програмата и стратегията и развитието на общината. Но ние не можем постоянно да бавим и да балтарим и да клатим лодката и да тупаме топката. Защото тази сметка некой е направил, но за съжаление този Общински съвет и вие трябва да я платим. Всички общо трябва да я платим. Когато се предложи и да се избере комисия, една голяма част от колегите и председатели в Общинския съвет на комисии, аз лично съм разговарял, те категорично се отказват да участват в тази комисия.